За първи път предложихме общоевропейски механизъм за координация в случай на широкомащабна атака. По-накрай беше един невероятен звънец и аларма, защото той ни даде да разберем, че не всички държави членки споделят базата данни по едно и също време тя да бъде актуализирана и по едно и също време да се обменя тази информация. Днес повече от всякога имаме нужда държавите членки да направят този механизъм още по-оперативен. Ще се спра и на това, което предстои все още. Най-напред се радвам, че сме дали заявка за увеличена инвестиция в киберсигурност, защото когато сравним цифрите, които инвестира Европейски съюз и това, което инвестират щатите, разбира се, че няма как да искаме с бюджет, който е 10 пъти по-малък, този на Европейския съюз, да имаме резултати, които да са 10 пъти по-големи или поне наравно с други. Затова се радвам, че моето предложение за нова програма Цифрова Европа за следващия програмен период, Цифрова Европа програма с бюджет от 9 милиарда евро, беше приета. Тя се намира в финален етап. Остават държавите членки да завършат дебата за общия бюджет на Съюза, но преговорите между Съвета и между Европейския парламент успяхме да ги завършим. В тази програма има 2 милиарда евро за киберсигурност и тези 2 милиарда се добавят към 2 милиарда, които и сега ще съществуват в рамките на програмата Хоризонт 2020 и нейния наследник Хоризонт Европа. Това е двойно увеличение спрямо това, което сме имали до сега. Разбира се обаче, че инвестициите не изчерпват всичко. Има две неща, които ни липсват. Повече координация и повече инвестиция в киберексперти. Европа днес има невероятен недостиг на киберексперти. И тук специално връщам внимание на нещо, което е много близко до сърцето ми. Повече жени в киберсигурността. Това е нещо, което можем да имаме в предвид, да им се даде по-голяма видимост. Затова с Европейската асоциация по киберсигурност само преди един месец стартирахме такава инициатива за повече жени в областта на киберсигурността и даване на тяхната видимост, защото те днес са около 17% от експертите в тази област. Затова нашето предложение е следното. Предлагаме за следващия програмен период да бъде създаден нов киберцентър, централен, в Брюксел, който да се базира и да функционира на базата на европейска мрежа от национални киберцентрове. Този център ще има специалната задача да улеснява координацията между държавите членки и да управлява средствата по двете програми за киберсигурност, отделени средства. Това е Хоризонт Европа и новата Цифрова Европа програма. На етап сме преговори с Европейския парламент. Нашето предложение е на масата. Европейския парламент гласува вече своята позиция, така че следващите няколко месеца това също ще бъде нещо, което ще следим отблизо. Фалшиви новини, честно казано, избягвам този израз, защото ако има нещо, което беше много ясно отправено като послание от експертната група, която създадох, за да работи върху фалшивите новини и стартираме работата на европейско ниво по тази тема, беше именно тяхната препоръка да не използваме израза фалшиви новини, защото той днес повече и повече се използва за това да декредибилизираш своя политически противник, да го инструментализираш като израз, докато дезинформацията онлайн дава много по-голяма яснота за мащабите на този проблем. Изхождаме от следната стартова точка. Тя е, че фалшивите новини и дезинформацията онлайн не е нещо ново. То е съществувало винаги. Днес обаче с платформите, с социалните медии, новото тяхната скорост на разпространение и мащабите, които могат да достигнат. Не говорим вече само за икономически аспекти и модела на кликбайта, говорим и за политически, говорим и за обществени. Най-негативното влияние е, че те рушат доверие. Доверие между граждани и институции, доверие между нас, като хора. Голямата им сила е от това, че те засягат наша емоция. Затова и първите три теми в Европейския съюз, които най-силно се вижда въздействието на дезинформацията, това са здравеопазването, кой от нас не се интересува от тази тема и имаме, за съжаление, конкретни примери как дезинформация може да доведе, фиксирайки се върху темето за здравето, до проблем, свързан с цялото ни общество. Конкретният пример – ваксините при децата. Имаме все пак смъртни случаи в една от държавите членки, тя не е май само една. Втората тема, това
Това е околната среда. Всички се интересуваме от това да дишаме чист въздух, водата ни да е с добро качество. Третата тема е миграцията. И май всички сме успели да го видим последните няколко години. Това обаче означава, че и начина по който ние ще противодействаме ни изправя пред една голяма трудност. Ние също трябва в един момент да имаме онова говорене, което докосва емоция. Това е доста трудно. Тук е една голяма отговорност, една голяма въпросителна към всички. Като Европейска комисия, няколко са етапите ни, които белязаха работата ни последната година и половина по тази тема. Казвам, че в самото начало тръгнахме с подход, който може да бъде наречен стъпка по стъпка. Нека най-напред видим каква е ситуацията и преценим какво може да бъде направено. Защото голяма част от данните, с които разполагаме днес, само преди година и половина не бяха на наше разположение. Ние казахме следното. Искаме подход, който да е основан на 4 основни елемента. Най-напред прозрачност, знаем наистина какво се случва с съдържанието, с механизмите на разпространение, с подхода следва и парите. Да имаме разнообразие на информацията, да видим как можем да допринесем за нея. Информацията да е достоверна, има ли такава, как я разграничаваме, как да не я направим отново по-видима. И да стигнем до четвърти елемент, който е, че процесът трябва да бъде включващ. Трябва да сме наясно, че ако в един момент платформите, социалните медии решат да не дават никакъв достъп до данните си, за нас би било изключително трудно да ги принудим да го направят. Затова нашият подход, основан на тези 4 елемента, каза как се ситуираме във времето. Най-напред доброволни мерки, натрупваме данни и ако резултатите не са задоволителни, ще преминем към следващото ниво, което е регулаторни мерки, включително и законодателни такива. Първото ни съобщение като комисия беше публикувано през април 2018 година. Това е първия крайъгълен камък в това, което сме правили за дезинформацията. Този документ беше базиран на работата на експертната група. Аз съм им изключително благодарна, защото много кратък срок от 7 седмици. Те успяха да ни предложат за първи път дефиниция на европейско ниво и ни дадоха насоки в каква посока да работим, за да търсим решение. В това съобщение на комисията казахме следното. Няма рецепта чудо, няма едно единствено решение, което може да допринесе за борба с дезинформацията. За сметка на това, паралелно, на различни нива, едновременно могат да стартират дейности, които да доведат до намаляване видимостта на дезинформацията и даване повече видимост на качествената информация на фактите. Първото направление за действие е отговорността на платформите и социалните медии. Заедно с тях, само отново в рамките на няколко седмици, беше изработен първи по рода си в света, не само в Европа, кодекс за добри практики за борба с дезинформацията. В този кодекс беше готов през септември месец 2018. В този кодекс всеки един от участниците, големите платформи, Facebook, Google, Twitter, но също така и рекламодателите, в работа с журналистите, с неправителствения сектор, поеха много персонализирани ангажименти. Казвам персонализирани, защото всички сме наясно, че има голямо разнообразие между продуктите и услугите от едните и до другите. Затова всеки един от тях пое няколко ангажимента, които обаче за мен могат да бъдат конструирани около няколко ключови теми. Най-напред исках да видя какво правят по отношение на платеното съдържание, на спонсорираното съдържание. Какво правим по отношение на политическата реклама? На всеки един момент да се знае кой плаща за това съдържание, какви данни са използвани, защо ти го получаваш на страницата си с информационния поток на Фейсбук. Вторият ангажимент беше свързан с премахването на фалшивите акаунти, профили и страници. Всички знаем, че това е едно от основните средства за разпространението им. И днес във Фейсбук има над 90 милиона фалшиви акаунта, профили, страници. Третата тема, по която искаме да има по-голяма яснота, е ясно обозначение на ботовете. Не всеки един от нас знае, че отсреща не общува с човешко същество и не е в интеракция с човек, а че отсреща има бот.
Това нещо искаме да бъде ясно обозначено, защото имаме също много негативни последици. И накрая искахме от тях да има повече приложения на разположение на гражданите, които да им позволяват да разграничават дезинформацията от фактите и сами да направят своя информиран избор. Наблягам отново на това, че никой няма никакво намерение да прави каквото и да било Министерство на истината, каквато и да била цензура. Можем обаче да направим така, че на разположение на всеки един от нас като граждани да има инструменти, които да ни позволят сами да направим своя информиран избор. И ще дам конкретни примери. Септември месец казах на платформите, кодексът е готов, сега е вашият шанс да ми покажете, че доброволните мерки могат да работят. Първият ви срок е до края на декември, за да ми покажете какво ще направите по поетите ангажименти. След това, във връзка и с европейските избори, мониторинга ще бъде месечен. Всеки месец те правят отчет за свършеното, аз излизам и публично правя анализ и не спестявам оценката им. 23 април ще излезе анализа за мартенските доклади. До тук какво се случва? Начало на действия, напредък в определени направления, крайно недостатъчно и усилията трябва да бъдат удвоени. Това ми е посланието за сега към тях. Това, което обаче наблюдаваме последните 2-3 месеца, е, че част от критиките, които не спестих още при първото излизане на докладите, са чути. Най-напред много ясно ги помолих да разширят обхвата на дефиницията на политическа реклама, защото според тях в първия доклад, публикуван януари месец, политическата реклама е единствено и тази, която е поръчана от партии политически. Всички сме наясно, че политически цели могат да бъдат преследвани без да си от политическа партия. Второ, исках данни за премахването на фалшивите профили. Колко и къде? За първи път Google през януари месец ни даде такива данни. Сега всеки месец го прави. Януари месец Google е премахнал над 46 000 фалшиви акаунта. Там може да се види разбивката по държави. Всеки само да прецени дали е факт, дали е странно или не и каква посока на мисъл ни води, че първата държава е Великобритания. Тези данни обаче ми липсват от страна на другите. Google е премахнал над 20 000 за февруари месец, сега за март вече мога да споделя с вас, защото вчера съм получила доклада, са над 10 000. Такива данни обаче все още нямаме от Twitter и от Facebook. Те знаят много добре колко важно е това. Освен това, имам критика към тях по отношение на приложенията. Направени са приложения, които да дават по-голяма яснота, че това отсреща е фалшива новина. Но те не са на разположение на гражданите на всички европейски държави. Те са на разположение в 7, в 8. Всички знаем, че дезинформацията не познава граници. Съвсем конкретен пример, приложението на Facebook, което се нарича Context Button, бутон, който ви дава възможност целият контекст на статията да видите. Има ли автор, няма ли? Каква е хронологията? Така че много бързо става ясно дали това е фалшива новина или не. Тя обаче, за съжаление, не е на разположение на повече от половината държави членки. Ще чакам с нетърпение мартенските им доклади, защото много от тях бяха казали, че март месец е времето чисто технически, което им трябва, за да приложат голяма част от мерките. А че това ще бъде много, много, много важен период. Разбира се, че кодексът обаче с платформите, социалните медии не изчерпва всичко. То не може да бъде единственото решение, защото бях ясна, че рецепта чудо няма. Паралелно с това сме работили по още три направления. Едното най-напред, то е свързано с работата с държавите членки. Декември месец публикувахме план за действие заедно с държавите членки и заедно от страна на комисията с върховния представител Могерини, за това как да подобрим координацията. Затова беше създаден механизъм за ранно предупреждение. Всяка една от държавите членки посочи своята национална точка за контакт. Те вече имаха своето първо заседание. Целта е следната. В реално време държавите членки, в контекста и на европейските избори, да обменят информация, казвайки има или не заплаха за интегритета на изборния процес и тази заплаха външна или вътрешна е на Европейския съюз. Беше проведено упражнение на 5 април, заедно с Европейския парламент, с държавите членки и в рамките на този механизъм.
Изчакваме в момента да направим анализ, защото това упражнение симулационно в случай на такава атака беше за да ни се даде представа какви са силните ни страни, какви все още са ни слабостите и да имаме време да ги отстраним до изборите. Предстои още едно такова упражнение в средата на май, което ще ни даде по-голяма яснота. Така или иначе, тук държавите членки имат много голяма отговорност, защото системата за ранно предупреждение не работи сама по себе си. Тя е допълваща други два механизма, които сме създали. Са две групи за координация. Едната е в рамките на директивата за информационната и мрежова сигурност. Те работят изключително добре, много по-голяма е координацията, свързана с кибератаките. Другата група беше създадена, за да може киберсигурността и дезинформацията в контекста на изборите да бъдат основен предмет на работа. Вече и трите им заседания са минали, януари, февруари, последното на 4 април. Там също идеята е във всеки един момент органите, които отговарят и за сигурността на гражданите, и за сигурността на изборния процес, да са в реална връзка, което означава и избирателните комисии да са във връзка с киберкомпетентните органи, държавите членки да подават с европейските институции в реално време информация. Това е нещо, което правим наистина за първи път. Така че тези европейски избори малко или много ще бъдат един тест. Къде сме успяли да се подготвим и какво още има да направим. Освен държавите членки, работим паралелно и за още нещо. Това е европейска независима мрежа за така наречените факт-чекъри или доверени проверители на информация. Това са експерти, които в рамките на няколко минути могат да кажат тази новина е фалшива и тя максимално бързо да бъде споделена в целия Европейски съюз. Истината е, че доверени проверители на информация няма във всички държави членки. За мен като комисар това, което е важно, е комисията да не им се бърка в работата. Като сме казали, че са независими, те трябва да останат такива. Те сами ще дефинират кой може да бъде такъв доверен проверител на факти, своя статут, начина по който ще го подновяват, начина по който ще функционират. От нас като Европейска комисия подкрепата е чисто логистична, но най-вече ще бъде важно те да имат достъп до нашите данни, за да могат много бързо да се включат. Защото от следващата стъпка е създаване на европейска онлайн платформа за борба с дезинформацията, на която платформите, фактчекарите и научните изследователи да работят заедно. Така че да имаме още по-голяма яснота за механизмите за създаване на фалшиви новини, за разпространение. Голяма част от тези знания днес ни липсват или те са много фрагментирани. Малки групи, невероятни експерти, но те не работят помежду си заедно, още повече, че сигурно ще ни чака и още едно друго предизвикателство, а е така наречения дипфейк. Защото ние сега си говорим за фалшиви новини като текст, но на нас ни предстои с изкуствения интелект някакво сигурно и по-голямо предизвикателство. И накрая ще свържа с другия елемент, който за мен е съществена част в работата ни и в начина, по който може да се противодейства на дезинформацията, това е медийната грамотност. Ролята на образованието. За мен това е един от ключовите елементи. Истината е, че да, трябва повече време, но пък в рамките на една година успяхме темата да я повдигнем високо в дневния ред, а пък аз в законодателната си дейност се постарах и на държавите членки да им обърна специално внимание, че да, политиката за образование е национална, там нямаме общо европейска такава, но с част от другите законодателства може да обърнем специално внимание на медийната грамотност. И конкретно визирам нещо, което ще се постарая следващите месеци също да му дам по-голяма гласност. В новата директива за аудиовизуалните и медийни услуги има един нов член, който прави задължителни за държавите членки мерките, свързани с медийна грамотност. Питваме се максимално да им кажем, че това е нещо, което можем всички да си бъдем полезни. Аз също съм застъпник на идеята, че медийната грамотност трябва да бъде максимално на най-ранен етап карана в образователната система, адаптирана с възрастта, защото идеята е младия човек заедно с учителя да може да ясно да разбере, че ние не сме само консуматори на съдържание, ние сме създатели и че в онлайн пространството също има ценности, също има правила, каквито спазваме в офлайн живота си.
Защото цифрата днес е отново малко по-стряскаща. 75% от младите хора в Европа между 15 и 24 години споделят, че не могат веднага да различат фалшива новина от нефалшива. Процентът не е малък. Така че тук имаме много какво да правим. Аз се радвам, че за първи път през март месец организирахме Европейска седмица на медийната грамотност. В рамките на една седмица в цяла Европа по едно и също време над 230 събития отбелязаха това, че искаме да дадем видимост на хората, които всеки ден ни помагат да се справяме с това предизвикателство. Така че радвам се, че тази Европейска медийна седмица мина много успешно. Моята цел сега с екипа е тя да бъде през цялата година. Тук ще се радвам на всякакви идеи, защото мисля, че темата не трябва да пада ниско в дневния ред. Ще спра до тук, казвайки, че и в двете области, в киберсигурност и в дезинформация, определено забелязваме за последната година и половина стремеж към общ единен европейски подход. Наясно сме, че и кибератаките, и фалшивите новини не познават граници. Това, което ни предстои, да сме наясно, че този приоритет няма да е краткосрочен, той е част от ежедневието ни. Развитието на новите технологии прави така, че има не само светли страни, не само възможности, има и рискове. И ГДБОП знаят много по-добре от мен, а затова и също толкова настоявам върху кампанията ми за по-безопасен интернет за децата, защото там имаме много още какво да направим. Но за мен това е начинът. С ясно открояване на фундаменталните ни принципи, свобода на изразяване, право на достъп до информация, но и ясно, изпълвайки със съдържание теми като прозрачност, като отговорност, един включващ процес, стъпка по стъпка, докато стигнем до следващия период на развитие.